Правилни и неправилни дроби. Става въпрос за обикновени дроби. Припомням какво е обикновена дроб. Обикновена дроб е нещо, което изглежда като а, едно число, което е върху друго число. Между тях има чертичка, която е, се нарича дробна черта. Горното число се нарича числител, Долното се нарича знаменател. Пример за неправил за обикновена дробка. Една втора. Една трета. Три седми. Четири шести. 127, 19, 12, 9, 3, втори и така нататък. Когато имаме едно число върху друго число, това е обикновена дроб. Горното число се нарича числител, долното се нарича знаменател. Правилни дроби. При правилните дроби, числителят е по-малък от знаменателят. При правилните дроби, числото отгоре е по-малко от числото отдолу. Казахме, че горното число е числител, то трябва да е по-малко от числото отдолу. И, примерно, си измисляме на дроб 4, 7. 4 е по-малко от 7, значи това е правилна дроб. Измислям си втора дроб. 12. 18. 12 е по-малко от 18, значи това е правилна дроб. Да дам друг пример. Ако, например, напиша 4 трети, 4 трети, 4 е по-голямо от 3, не е по-малко, значи това не е правилна дроб. Ако напиша 7 пети, 7 е по-голямо от 5, значи това не е правилна дроб. При правилните дроби числото отгоре е по-малко от числото отдолу, или по друг начин казано, числителят е по-малък от знаменателят. Какво е неправилна дроб? При неправилната дроб числителят е по-голям от знаменателят. При неправилната дроб числото отгоре е по-голямо от числото отдолу. Ето примери за това. Например, 12 девети. 12 9. 12 е по-голямо от 9, значи това е, правилна, това е неправилна дроб. Или 14 8. И това е неправилна дроб. Обаче, една втора, Една втора не е неправилна дроб, защото числителят е по-малък от знаменателят. Числото отгоре е по-малко от числото отдолу. Или 3 четвърти също. 3 четвърти не е неправилна дроб, защото числото отгоре е по-малко от числото отдолу, а трябва да е по-голям. Тоест, при неправилната дроб, Числото отгоре трябва да е по-голямо от числото отдолу или числителят да е по-голям от знаменателя. Това са два начина да се каже едно и също нещо.